само в основа на някакъв опит и специално на някакво разглеждане на една система. Това, разбира се, може да бъде макросистемата на международните отношения в цялост. Безспорно е, всеки го е забелязал, дори тия, които са против Путин. Безспорно има такива хора, които са против Путин, защото го считат за автократ или за човек, който подкрепя корупция, корупционни практики, но е безспорно за всички, че има медийна война срещу Путин. Тя започна отдавна, тя започна още с заходене на Байден в Русия и тогава е понятна в медиите, че има предупреждение Путин да не се връща към президентския пост. Тя тогава беше тиха, но ноември-декември миналата година се усили. Когато беше в тиха фаза, тя се изразяваше най-вече в това да се подкрепя Медведев за втори мандат. Когато влезе в... Само секунда, как се казва файл за телефон? Те са... Само снимка ли? Само снимка. Но още не ги пускам. Значи, когато влезе в така истеричната фаза, тя беше вече по всички линии. Първата линия беше подкрепата на всичко, което се нарича антисистемна опозиция в Русия. Защо е антисистемна? Защото тя не е в думата, тя не е представена в парламента. В парламента е, нека да речем, системна опозиция. Реалната опозиция, това са хората, които печелят проценти, влизат, минават необходимата бариера. Аз забравя точно колко, но мисля, че е 5%. Не забравя съм колко, мисля, че е 5. Значи, тази системна опозиция се представлява от следните хора, следните партии и хора. Жуганов на Комунистическата партия, Миронов на Справедлива Русия, Жириновски на Либерално-демократическата партия. Извън системната опозиция е най-разнообразна, но всички те по един или друг начин участваха в уличния натиск срещу Путин, който започна зимата на миналата година. Каква беше целта? Понеже беше ясно, че Путин ще спечели изборите и че Русия стои зад Путин, трябваше да се създаде една истерия, която по добре обработения механизъм на оранжевите преврати или оранжеви революции да създаде такива напрежения, че оставянето на власт на Путин да бъде дори легално да бъде нелегитимно. Аз използвам противоречието между двата термина на Вебер. Това стана в Грузия, това стана в Украйна, но това стана по един кървав начин в Румъния 1989 година. Когато нямаш възможност с политически средства да събориш един управник, ти го събаряш с медийни, улични и други видове манипулации. И това е в реда на нещата. Приемем, че политиката е едно политиката е едно такова жестоко занимание, в което моралът отстъпва назад, а рационалните елементи се оправдават с всякакви видове средства. Защо Англия и САЩ, примерно, не искат Путин да бъде президент на Русия? Защо? Какви мотиви могат да имат те? Според мен, аз казвам, че тук е въпрос отворен, което това е моето мнение, всеки може да спори и да не е съгласен с това. Според мен, те не искат Путин за президент на Русия, защото Путин реално управлява, това е едно.
Второ, защото Путин държи на стратегическия съюз на Китай и Русия, който познава американските политически идеи, знае, че това е недопустимо за привилегированата позиция на САЩ в света. Трето, не иска Путин заради това, защото той ще продължи да защитава и Сирия, и базата си там, и Иран. Целта на арабската пролет беше доминото да бутне Сирия и Иран. Следващата цел, поради която не иска да Путин да бъде президент, това е големите бонуси, които няколко държави в Латинска Америка получават от Русия и преди всичко голямата търговия с оръжие за няколко латиноамерикански държави, но най-вече за Венецуела, която е трън в петата на Съединените щати по много причини. Има и други позиции, по които Путин влиза в противоречие с Съединените щати и Англия. Това са позициите за укрепването на връзките между Източна Европа и Западна Европа, например Германия, за които говори професор Билгерова, във връзка с енергетиката. И тук не е въпроса само за газта и по-малко за петрола, а въпросът в бъдеще и за водата. Питейната вода, която все повече и повече намалява в света и на която Русия може да стане доставчик един ден. Със същата система на тръбопроводи, както се пренасят става. Евентуално. Ето това са няколко геостратегически мотива, които карат американците да вървят Путин. Те много ясно си заявяват позицията, но това не го прави президента Обама, а това го правят хора като Мадлен Олбрайт или Макейн, който непрекъснато говори срещу Путин, това как той ще бъде убит като Чаушеско, или пък как ще бъде убит и свален като този, като Кадафи, или как ще бъде свален от власт и пратен в пенсия като Хосни Мубарак, човека на американците. Значи, има такива безкрайно много изявления, особено от по-десни медии в САЩ. Дори се стигна, че буквално днес сутринта има някаква статия, стига вече сме плювали по Путин. Да, стига, защото нещата се изясниха. Как щеше да се направи метежът срещу Путин? Ами, чрез съдействията на несистемната опозиция, които излезаха на митинг и почнаха всички медии да внушават, че ето на средната класа на Русия против Путин. Най-образованите и най-младите искат да го видят от властта. Това беше една доминация върху улицата, на която обаче един кръг интелектуален от руснаци, които аз високо ценя и винаги съм уважавал много, се противопоставиха, като направиха контрамитинг. Така наречения антиоранжев митинг, не на оранжевата чума. Ето тук аз искам да ги покажа. Този, който е в момента на антиоранжеви митинг, това е Александър Дугин. Александър Дугин, професор по социология, Александър Проханов, журналист, главен редактор на вестник Завтра. Най-изтъкнатият от тях, човека, който ги обедини, Сергей Кординян, създателът на създателят на движението Суд времени. Той участва в едно предаване на Санкт-Петербургската телевизия, което се беше Съдът на времето, Суд времени. И там разгроми по всички гласувания либералите, негови противници, Сванидзе и този Сванидзе и той е много известен журналист. Не, Зиховски, не. Сванидзе, той беше прокурор, той беше точно на антитезата на Кординян. Ще се сета по-нататък. Но Кординян в момента е главният организатор на антиоранжевия митинг. Следващия е
известен на всички журналисти Михаил Даунтиев. Следващия е Максим Шевченко, журналист. Ето митингите на тази смеят оранжеви градини. Антиоранжевият митинг, другият важен плакат. Поклонната гора. И също към тях се присъединява небезизвестния с пряко Оно поле Анатолий Васерман, който е един от най-добрите участници в Какво, къде, кога, един от най-знаещите хора. Там те фактически направиха антиоранжевата коалиция. Сега другия фолдър се казва оранжеви. Това са хората, които са против политики. Това е фолдър, в жълтата. Много трябва да се много Евгения Албанц. Ти пък какви снимки си им хвана на поражите тези наши, бяха на митингите страдат. А тук са прилично. Не, Албанц. Има дискусия, съжалявам. Намерих всички само за точно така. Вече признавам. Сега това е от Евгения Албанц. Сигурно има и по-хубави. Следващия е Навални. Това е човекът, на който най-много разчитат американците. Това е Михаил Горбачов, който направи няколко изявления. Няколко изявления срещу Путин. Мак Фол, посланникът на САЩ, който беше... Тук една много интересна история стана между другото с Мак Фол. Мак Фол е професор, който е специалист по Русия. Той е назначен като политическо назначение на Обама в Русия за посланник, което се случва само за втори път в руско-американските отношения. Той отиде на интервю с Владимир Познер, който Владимир Познер е един от най-големите журналисти на Русия и абсолютно, бих казал, политически не путинист в никакъв случай, напротив, критик на Путин. Да. И той застана там и беше представен, аз казах, нали, че ще го насъпонисат сега и ще го изкарат като чудесен човек. И след което Познер започна да му задава сериозни въпроси от типа на защо вие отидете да се срещнете най-напред с антисистемната опозиция? Защо се срещнете най-напред с Навални? Защо отиде в посолството Яблински? То каза, не е вярно, аз съм се срещнал първо с всички. Добре, както и де. Следващия въпрос беше, показаха Навални на портрет и казаха, това ли е вашето момче? Това ли е вашето момче? На него ли залагате? Защото той знае, че Албац е спонсорирала ходенето на Навални в Съединените щати, обучението му в различни университети там. И он да каза, не, това не е наш. След това извади неговите съчинения. А сега самите американци го представят Мак Фол като човек отлично владеещ руски. Аз, ако той владее отлично руски, значи аз владея супер отлично английски. Защото той казал 4-5 фрази на руски и след това всичко мина с преводач. И въпросът беше не защото той иска, поради официозността, че той е посланник на САЩ, поради това, че той не знаеше руски. И можем да видим нататък още една. Това се вижда, че... Дай. Не. Това са... Значи, каква е тезата на онази част от несистемната опозиция? Каква е тезата, която най-много се набляга? Тезата, която антиоранжистите използват, е казано покойната Старовойтова, депутатка думата, която твърдеше много пъти, че Русия трябва да се разпадне на малки държави, които да станат като малки Швейцарии. Това е
че нали, така не се прави демокрация. Всички я знаят. Между прочим, появи се и на Игор Панарин един списък. Игор Панарин е шефа на дипломатическата академия, с което завършва. Един списък с хора, които получават от американското посолство с нации пари. И кой колко взима. Никой не го е дал под съд по сега, между Игор Панарин. Там беха посочени номер 1 на Балви, номер 2 на Немцов, между Юлия Латинина също, която виждам там. И горе Фьодор Лукянов, шефа на списание Русия глобална политика. Между прочим, Лукянов е човек, който много дълбоко уважава заради неговите знания. Какво постигна антиоранжевия митинг на Кургинян? Той постигна две неща. Първо, показа, че улицата не е собственост на несистемната опозиция, защото те на Поклонна гора извадиха 2 пъти повече хора. Тези... то човек стига до някакво, стига с нещо. Вижте, с автобус, ето аз казах да дойда тук с автобус в Търново. Имаше една да ми е футбол. С автобуси, един с кола, друг с автобус. Значи това, че са дошли с автобуси, показва, че не на всичките мерцедеси. Аз съм миналите ми се ходи с автобус, както отида 130 хиляди. Това беше основното, нали? Те са отишли с автобуси. Ужасна работа. И след това, само да завърша, дали ще се разприказах. Имаш време. Има ли? Да. Добре. Не, все пак, аз самия съм казал това, което искам. Сега вие може да ми скочите. И Путин извади на Лужники, знаете колко хиляди, и колко извадиха оранжевите. Така, и след това последно очерта се нова политическа партия Суд Времени, защото Кургинян не отиде на митинга на Путин. И идеята е СССР-2. Възстановяване на Съветския съюз отново. Нещо, което Путин ще прави чрез Европейския съюз по принцип. Благодаря.